Лекар в планината. В ролите Ханс Зигъл, Хайко Рупрехт, Моника Баумгартнер, Роня Форхер, Зигфрид Раух, Натали О'Хара и други. Семейни проблеми. Лили, имаме чувството, че още не си разбрала за какво точно става дума. Нима. И двамата просто не искате да съм с Марио. Това е. Изобщо не е това. Говорим за нещо друго. Ние сме бащите, ти си детето, ние носим отговорност за теб. Ето това е. Ако ти позволим да си навън до 10 часа, ще бъде чудесно, ако можеш да спазваш това споразумение. Но ако преценим, че Марио и приятелите му имат лошо влияние върху теб, лошо влияние, тогава няма да гледаме отстрани. Не. Знаете ли, най-добре ме заключете на тавана. Лили. Остави я, Ханс. Да я оставя. Тя е съвсем различна, откакто излиза с този Марио. Малката просто расте. И какво предлагаш? Да гледаме как пада в ръцете на тези типове, Еласмен. Здравей! Здравей! Чакай, те да не би? Да, направиха го. Как му казват, целунаха се. Знаеш ли какво значи това? Дано не значи, че ще си купиш револвер. Не, мама трябва да се върне тук. Доведи я. После ще отида до Кайзера. Може би днес госпожа майка ни ще е по-добре настроена към мен. Поздрави, Сузане, от мен. Между другото, малкият Йонас наистина ти легна на сърцето. А? Така ми се струва. Утре ще отидем на разходка. Йонас и ти? Да, Йонас, Сузана и аз. Йонас и... И аз. До скоро, братле. Доктор Грубер. От клиниката. Днес пак се започва. Добро утро, госпожице Шнайдер. Здравей, шефе. Шефа. Къде е те? Нямам никаква представа. Може би Канвайлер знае повече. Канвайлер не знае нищо. Благодаря, госпожице, не дейте. Кабинетът на доктор Грубер на телефона. Господин Грайлинг, успокойте се. Какво е станало? Добре, къде живеете? Линейка, повикахте ли? До тогава може да притискате раната. Вземете кърпа или друго. Не, само не въдете ножа. В никакъв случай. Йохана, моля те, кажи нещо. Бързо, тя не реагира. Госпожо Грайлинг? Жива ли е? Да, в безсъзнание. Това е помогнало кръвта да спре. Когато влязох, видях Дженни да стои с нож в ръката. Просто не можех да реагирам. Боже! Тогава се обадих на спешната помощ и полицията.
Дъщеря ви ранена ли е? Не, не мисля. Добре, ще се погрижа за нея. Насам! Какво се е случило? Порезна рана в корема. Кървенето е спряло, секретира около 5 см. Нали? Здравей. Аз съм Мартин Грубер. Лекар съм. Ранена ли си? Аз я убих, нали? Не е жива, но трябва да отиде в болница. Не исках това. Не исках това. Добре. Добре. Ще ти дам нещо да се успокоиш. Чули? Добре. Как изглежда? Кървенето е овладяно. Добре. Ето далака. Твърде много течност. Трябва веднага да оперираме. Как е тя? Ще оживее ли? Да. Операцията ще продължи още малко. Доктор Камвайлер е добър хирург. Искате ли да поседнем? Да. Видях по ръцете на Джени хематоми. Предполагам, не е проявила насилие за пръв път. Прав ли съм? Да. Напоследък Джени се промени много. Преди 3 месеца изведнъж започна да напада съучениците си. Накрая и учителката. Затова я изхвърлиха от училище. След това и от готварския курс. Миналата седмица започна да посяга на майка си. Едва я удържах, толкова силен беше гневът. Беше все едно пред нас стои чуж човек. Ходихте ли при терапевт? Да. При двама. Склонност към насилие, така ни казаха, но това няма никакъв смисъл. Джени обича майка си. А преди тези пристъпи, нормален пубертет ли караше? Да, тя... Постоянно се оплакваше, че сме строги, но никога не е посягала, разбирате ли, никога. А прегледа ли е личният ви лекар? Не. Защо питате? Защото се случва подобни пристъпи да имат биологично обяснение. Много мило, че искате да ни вдъхвате куражно. Ние си затваряхме очите твърде дълго. Доктор Грубер, загубихме дъщеря си и това е. Добре. Значи, нямате нищо против аз да прегледам Джени? Не, разбира се, ако ще помогне. Все пак е нашата дъщеря. Мамо! Какво има? Имаш ли секунда? Секунда? За какво? За неискрено извинение? Не.
Заради Лили. Аха. Какво е? Честно казано, много се тревожим за нея. Ханс! Здравей, Йонас! Само си пази главата. Говориш като Сузане. Здравей. Лизбет? Да. Знаеш ли къде отиваме утре? До езерото Гертлер. И ще си направим пикник. Може и да плуваме. Разбира се, и ще си докараме Настинка. Шегуваш ли се? Ще ни вземеш ли в 10? Да. Хубаво. Ела. Хайде, мамо. Отстъпи вече. Върни се при нас. Мамо, имаме нужда от теб. Вие сте бащите на Лили. Вие двамата. И вие двамата трябва да се справите. Да. Може ли? Разбира се. Още ли не се понасяте? Винаги съм знаела, че Ханс е голям инат. Но да реши да продава фермата зад гърба ми... Но той не я продаде. Не. Ще съм ти вечно благодарна. Знаеш ли, мислих си, че с времето ще отмине. Но става по-лошо. Лизбет, сигурна съм, че ще се сдобрите. Не знам. Аз знам. Не. Аз съм лекарят на Дженни Грайлинг. Именно, искам днес да я прегледам. Да. Да, чакам. Как е госпожа Грайлинг? Добре, добре. Понесе операцията, но е изгубила много кръв. Затова е в изкуствена кома. Важно е да преживее тази нощ. Просто не разбирам. Преди 2 месеца тя идва в кабинета. Дъщерята? С възпаление на сляпото черво, не се потвърди. Да. Да, да, още съм тук. Аз. Писмена молба. Вижте, нямам време за писмена молба. Кажете на директорката, че ще дойда днес и ще прегледам Дженни Грайлинг. Да. Благодаря, дочуване. Отиваш при нея? Да, нещо не ми се връзва. Мартин, не се забърквай отново с властите. А, клиенти. Благодаря. Добър ден. Доктор Грубер, нали? А вие сте? Том Имхоф. Приятно ми е. Да, господин Имхоф, седнете. Благодаря. Преди 2 години ми откриха много рядка болест, тъй наречената злокачествена хипертермия. Знаете ли какво е? Да, нарушение на обмяната, което предизвиква мускулни спазми и много високи и неконтролируеми температури. Освен това, няма никакво лечение и неминуемо завършва със смърт. Добре сте информиран, доктор Грубер. Питам се, откъде? Господин Имхоф, защо не престанем с театъра? Вие знаете, че аз и съпругата ви имаме връзка. Вярно ли е, че преди това сте работили в Нью-Йорк? Да, вярно е. Моят лекуващ лекар ми показа статия от едно специализирано списание. В щатите провеждат първото изпитание за злокачествена хипертермия. Наистина ли? Честно казано, не останах с впечатлението, че лекарят ми разбира нещо. И искате аз да го прочета или какво? Искам вие да се свържете с екипа, който провежда проучването. Разбирам. Да приема ли, че жена ви знае за това?
Лена? Не. Не искам да храня излишни надежди, ако всичко това се окаже фалшива информация. Няма да ви приема за пациент. Ще ви насоча към един колега. Значи просто ще ме отпратите? Предпочитате да съм болен? Това са глупости. Почакайте. Добре, ще прочета статията. Повече не обещавам. Добре. А сега? Кажете, какво искате от мен? Искам да си върна съпругата. И за това трябва спешно да оздравея. Нали? Мамка му. Мамка му. Всичко наред ли? Вече нищо не е наред, Роман. Трябва ми един номер в Нью-Йорк. State University в Нью-Йорк. Да, чакам. Ако искате да хапнете, мога да ви препоръчам пържола от Бут. Наистина ли е толкова вкусно? Да, точно така. Топи се като масло в устата. И какво има към нея? Предлагаме сезонни зеленчуци и картофи. О, да. И, моля, донесете ми още едно светло. Не, извинете, не става. Бих ви препоръчала тъмно пшенично. Ще си паснат идеално и го произвеждат съвсем наблизо. Ясно. И е излишно да възразявам. Да, съвсем излишно. Лизбет, пази се. Извинявай. Той просто иска да те наеме. Мели? Защо? Това е Рихард Бауер. Има няколко ресторанта в района. И всички имат успех. Но ти си оставаш при мен. Лена, слушай, аз съм. Спешно трябва да се видим. Когато приключиш, ми се обади и кажи в колко ти е удобно. Добре, благодаря аз. Добре. Доктор Грубер. Госпожо Рейнхард. Не може сериозно да ми казвате, че Дженни Грайлинг е невинна. Не, не, не. Вижте, аз съм лекар и се питам, защо на никого не му хрумна да потърси биологична причина за тези отклонения в поведението. За това си има причини. Да. Добри причини. Да влезем, студено е. Добре, разбира се, че има причини. Например, до сега всички мислят, че имат работа с пубертетка, която има психични проблеми, да речем. Точно това е. Знаете ли по колко такива случаи идват тук годишно? Поне дозина. Прегледах внимателно досието на момичето. Лоши социални отношения, проблеми в училище, фрустрацията и гневът стават все по-големи и накрая завършват с насилие. Напразно ще търсите медицинска причина. Да, при младите винаги едно и също, но медицината не е въпрос на вяра. Просто ще взема кръв на Дженни и това е. Искате ли да се окаже, че е тежко болна, а вие сте отказали лекарска помощ? Посещение. Аз ще изчакам отвън. Добре.
Да, благодаря. Здравей, Джени. Добре, че тая се махна. Честно, държат се с мен, все едно съм престъпник. И вероятно съм. Как е мама? Добре. Понесе операцията добре. Но трябва да изчакаме още. Слушай, Джени, искам да ти взема кръв. Това е рутинна дейност. След такъв шок. Идваш ли? Напоследък да си имала главоболие. При моите родители не е чудно. Значи да. Добре. Скарали ли се с майка си? За какво се карахте? Вече наистина не знам. Вероятно заради курса. Нямам желание по цял ден да стоя в шибаната кухня и само да ме командват. Искам да ходя на училище. Много ли? Дойде ми до гуша! Все те определят какво да правя. Аз вече не съм бебе. И нямам желание да се държат с мен по този начин. Омръзна ми! Махайте се! И вие сте като тях! Предупредих ви, нали? Бързо! Дайте им нещо да се успокои по дяволите. Пуснете ме! Искам вкъщи! Пуснете ме! Трябва да ме пуснете! Оставете ме на мира! Пуснете ме! Пуснете ме! Престанете! Добра работа. Сега разбирате ли какво ви казах? Момичето е опасно. Опасно за обществото. Джени е за болница. Разбира се, още нещо? Възможно е причината за подобен пристъп на гняв да е тумор. Тумор? Правилно ли предполагам, че не разполагате с скенер? Така е. Аз съм лекар на Джени Грайлинг и нареждам скенер. Нали знаете какво значи това? Благодаря ви. Мартин, не може да вярваш, че мозъчен тумор е причина да нападне майка си. Много си далеч, наистина. Нормално се надявам да греша, но в този случай... Добре, щом казваш. Да погледнем. Нищо. Нищо необичайно. Влез по-дълбоко. Няма лезии, няма атрофия, няма отоци. Всичко е прекрасно. Не е истина. Напротив. Дори човек като теб може да сбърка. Ще кажа на властите, че могат да върнат твоята пациентка веднага. Господин Грайлинг, Джени е тук. Направихме и скенер. Успяхте ли да откриете нещо? За съжаление, не. Сега ще я върнат в затвора. Мислех, че може би искате да говорите с нея. Сега не мога. Сега не мога. Да. Ще се справиш. Чуваш ли? Върни се вкъщи. Моля те. Три пъти оставяш съобщение, че е спешно, а после не идваш на време. Какво става? Том беше при мен. Какво?
Това не биваше да се случва. Но се случи, Лена. Рано или късно трябваше да му кажем. Да, но исках аз да му кажа. Добре, разбирам. Ето. Той ме помоли да се свържа с лекарски екип в Нью-Йорк, който провежда изпитание за злокачествена хипертермия. То почива на експериментален препарат и мутацията на рианодин рецепторите. Откъде знаеш? Знаеш ли за изследването? Разбира се. Защо не ми каза? Защо? Мога да ти кажа защо. Ето. Прочете ли прогнозата за смъртността? И какъв може да е процентът на страничните ефекти? 80%. Наистина ли мислиш, че бих подложила Том на експеримент, чието крака се клатят? Мартин, кажи му, че не е подходящ за това. Моля те. Защо да го правя? Защо да крия от него, че има възможност да оздравее? За него няма терапия. Винаги има риск, понякога по-малък този път. Да, по-голям. Но той няма шанс без терапия. Това е лудост. На негово място бих направил същото. Не го приемай за пациент, моля те. Вече не става. Тогава го откажи от тази идея. Това очаквам от теб. Пак гласова поща. Трябваше да си е вкъщи преди час. Какво си мисли тя? Не знам. Обади ли се на мама? Явно съм счупил повече порцелан, отколкото мислех. Чувам звуци на мотор. Трябва да побързаме. Ето. Добър вечер. Вече си тук? Вината не е на Лили. Значи е твоя? На мотопеда. Не искаше да запали. Защо не се обади, Лили? Ами, защото ми падна батерията. Да сме наясно, младежо, ние ще караме Лили на училище. Какво? И ще я прибираме. Не. Не може да го направите. Всъщност можем. Всичко е наред, Лили? Нищо не е наред. Вие всичко разваляте. Мразя ви. Разкарай се. Том? Знаеш ли какво? Агресивно поведение. Разстроен контрол на импулсите. Нарушение в невротрансмитерите. Сузан е излетът. Благодаря. Качвайте се. Времето не е ли прекрасно? Идеално. Ето, забрави това. Така, е? Всичко наред ли е? Благодаря, чудесно е. Благодаря. Тогава да ви поздравим ли като нов постоянен клиент? Боя се, че не. Не?
Имам малко време. Колко жалко. Но ви хареса, нали? Да, храната е отлична. Точно толкова отлична, колкото и обслужването. Ако ми позволите да го кажа, госпожо Грубер, нали? Да, вярно е. Рихард Бауер, ще ви оставя визитката си, госпожо Грубер. Заповядайте. В момента превръщам старата хижа на Фридберг в ресторант. Казвам ви, ще стане мечта. Честно казано, търся си управителка на заведението. Казвате, че горе аз... Ще ръководите всичко. Точно така. Заповядайте, благодаря ви. Благодаря. Госпожо Грубер, ще чакам да ми се обадите. Моля. Довиждане. Довиждане. Боже, Йонас, специално те питах дали си взе нещата за дъжд. Съжалявам, мамо. Наистина. Мамо ли ме нарече? Чудесно, разбрах. Чао. Лифтът е бил спрян. Боже, какво ще правим? Наблизо има заслон. Елате. Добре. Не е далеч. Да. Нагоре. Мартин, удължих изкуствената кома на госпожа Грайлинг. Кръвообращението още е лошо. Вчера оставих кръвна проба на Джейни Грайлинг в лабораторията, но искам тестове за консумацията на допамин и серотонин в серума. В серума? Да, може да става въпрос за нарушение в невротрансмитерите. На малката и хлопа дъската. Вероятно е играла много видеоигри. Така изглежда. Александър, моля те. Просто го направи. Благодаря. История на заболяването, Том Имхоф. Имхоф. Мартин. Аз исках да говоря с Том. За изследването. Знаеш какво да му кажеш? Ти си знаела. Има възможност да оздравея. И ти не си ми казала? Лечението е твърде опасно. Затова не ти казах. Какво мислите? Според мен трябва да сте съвсем наясно, че това е експериментална терапия и трябва да се очакват много странични ефекти. Все ми е едно. Може да умреш, не разбираш ли? Без друго ще умра от тази болест. Трябва да си помислите много добре. Какво има да мисля? Искам да водя нормален живот, доктор Грубер. И то с теб, Лена. С жена си. За това си струва всеки риск на света. Добре. Ще ви запиша за тестовете. Това е моят живот. Не забравяй, Лена. Не е ли невероятна ирония на съдбата? Моят съперник ми помага да оздравея. И тогава Лена ще се върне при мен.
Влизайте. Свалете мокрите дрехи. Да, добре. Ще опитам да запаля огън. Йонас, ела до печката. Йонас, седни тук. Така. Извинявай. Ела, седни тук. Добре, така. Ето. Благодаря. Сядай. Сега ще се стоплим. Да сложим още дърва. Тази беше много близо, нали? Спокойно. Хижата има гръмоотвод. Поне се надявам. Фред? Доктор Камбайлер, резултатите на Джени Грайлинг. Грайлинг. Няма нарушения при невротрансмитерите. Нарушение в обмяната на веществата също е изключено. Мамка му. Не можеш да спасиш малката от затвора. Просто искам да съм сигурен, разбираш ли? Знам, но опита всичко. И дадох надежда на господин Грайлинг. Доктор Грубер. Тъкмо тръгвах към болницата, знаете. Как е Джени? Видяхте ли я? Открихте ли какво не е наред? Да, предвид обстоятелствата е добре. Няма биологични причини, които да обяснят това поведение. Това значи, че ще я признаят за виновна. Значи, ще я затворят. Ще загубя дъщеря си, може би и жена си. Не е честно. Не е честно. Господин Грайлинг, идете при Джени. Трябва да сте до нея. И какво да й кажа, доктор Грубер? Какво? Просто бъдете до нея. Здравей, Джени. Аз съм татко. Исках да ти кажа, че мама е много по-добре. Вие правите това само от гузна съвест. Провалихте се първия път и сега инсценирате голямо семейно събиране. Джени. Джени. Какво става? Имате ли деца? Имам куче. Значи си представяте как се чувстват вътре. Доктор Грубер! Джени не е добре. Джени? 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 Тя гори. Има треска. Мамо! Извикайте линейка. А ако пак симулира? Нямам време да го обсъждам. Повикайте линейка. Веднага! Добре, ето го.
Сляпото черво. Нищо. Храносмилателна система. Нищо. Черен дроб. Нищо. Жлъчката. Нищо. Десен бъбрек. Нищо. Ляв. Пак нищо. Ето. Какво е това? Тумор ли? Нали няма да умре от него? Не, има много добра прогноза. Както изглежда, още няма никакви метастази. Ако съдим по големината на тумора, вероятно е от 2-3 месеца, тогава Джени е идвала при доктор Малхингер за вероятен апендицит. Той не се потвърди. Не, но болките трябва да са били дифузни симптоми за растежа на тумора. Значи все пак има връзка? Да, да. Надбъбречната жлеза отделя адреналин. Заради тумора той се разпределя неконтролируемо. И от тук са изблиците на насилие. Да. Представете си го така. Джени била е в един вид наркоза. Познато ни е от екстремните ситуации и така да се каже спешна намеса на организма. Значи тя няма вина? Мисля, че всеки съдия ще освободи. Благодаря. Благодаря. Йохана. Йохана. Скоро ще оздравееш. И Джени също ще се оправи. Всичко ще е наред. Всичко. Почивай си. Джени. Мамо. Джени. Толкова съжалявам. Вината не е твоя, Джени. Ти нямаш вина. Всичко ще се оправи. Мартин, пристигна един имейл. Лекарите... Чакай, сега ще сляза. Здравейте, аз съм Лена Имхоф. Моля, оставете съобщение. Благодаря. Лекарите в Нью-Йорк искат да вземеш решение. Ето. Да, ще... Ще го запиша за изпитването. Знаеш какво ще стане, ако не се получи? Сега аз съм негов лекар. Ще поема тази отговорност. Режисьор Естер Венгер. Сценарист Филип Рот. Оператори Андреа Стамс и Алекс Трауман. Музика Роберт Шулте Хеминг и Енс Лангвайн. Ролите озвучиха актьорите Петя Миладинова, Нина Гавазова, Христо Узунов, Мартин Герасков, Георги Тодоров. Преводач Силвия Вълкова. Тон режисьор Стоил Стоилов. Режисьор на дублажа Радослав Рачев. Адаптация VMS.